Да мразиш някого е притеснително, също като да си влюбен в него. Стомахът ти се свива, апетитът ти, сънят ти се нарушават, сърцето ти пулсира почти видимо през плътта и дрехите. Задръжте асансьора. Съжалявам, вече потегля. Но Всяко взаимодействие изпълва кръвта ти с адреналин и едва контролираш тялото си. Това беше думът на издателство Гейминг, известно с изданията на литературата като изкуство. Докато банкротира преди година и беше принудено да се слее с Бексли Букс. Зла империя, печелеща от писаните от друг автобиографии на спортни звезди с болен мозък. Не се заблуждавайте. Бексли и Гейминг са във война. Що се отнася до този американски психар, който ме имитира само за да ме дразни, да. Мразя го страстно. Да, има хубави очи, но не се връзвайте. Както би казал Шекспир, понякога хубостта лъже. Имам няколко причини да мразя Джошуа Темпълман. Първо, не съм го виждала да се усмихва. Здравей! Ти сигурно си Джош, ще работим заедно. Взех ти растение за бюрото. Второ, той е маняк на тема контрол. Само вижте бюрото му. Носи същите ризи в същия ред всяка седмица. В понеделник гълъбово-сива, във вторник бяла, в сряда бледо-синя, в четвъртък бяло-синя, а в петък наистина синя. Причина номер 3. Винаги поправя всяка дребна моя грешка. Четвърто и може би най-важното. След сливането той дойде със списък за уволнение и той включваше всичките ми приятели от работата. Тоест всичките ми приятели. Сега съм хваната в безкраен капан, ден след ден. Съвсем сама, само с този маниакален враг. Мразите, обичам те. Здравейте, добро утро. добро утро. Бексли, видя ли това? Вероятно, пратих го по мейла на Джош. Добавяме го към графика. Искаш ли да го коригирам? Не дей, нека да е изненада. Отчетите? На бюрото ти. Как изглеждат? По-малко от плана, но по-добри от второто 3 месечи. И говори с маркетинга за алтернативни стратегии, които ще ни помогнат да тръгнем напред. Изпратих ти бележка за тимбилдинга, който планирам. Служителите ще предпочитат да убиват, вместо да участват в това. Да, но в човешкия ресурс е пълно с оплаквания след сливането. Половината са от теб и Джош. Не я слушай. Не знам какво щях да правя без теб. Щеше да си сама с сатаната и адските му хрътки. Ще се видим вътре. Добре. Луси, радвам се, че те хванах. Надявах се да поискам малка услуга. Удължи ми срока за месечния отчет. Новото ми куче яде фъстъчено масло с нощи, а се оказа алергично. Да, разбира се. Ти си най-добрата. Ще е готов в понеделник, най-късно в сряда. Това беше жалко. Кой е Джошуа Темпълман? Лусинда, може да й кажеш да си върши работата, но не. Трябва да се правиш на добра. А ти трябва да се правиш на задник. Честит ден на благодарността. Кексче? О,
Благодаря. Пак заповядай. Искаш ли? Помниш рождения ми ден? Разбира се. Една малка пуйка за рождения ден. Да. Честит рожден ден. Снощи гледах страхотен документален филм. В 3 сутринта история на печенето по YouTube. Знаете ли, че Да Винчи е измислил блендера? Аз платото за пица. Слагаш втората пица под първата пица, за да ловиш трохите. Добре, може ли да започваме или ви трябва още минутка за приказки? Не, готови сме. Вратовръзката ти е накриво. Добре. Благодаря, че сте тук преди Деня на благодарността. Знам, че някои ще пътуват за това. Ние, Ричард, опитваме да сме кратки. Да, и петък след Деня на благодарността е неплатен отпуск. Да, с Ричард имаме едно съобщение. Ще отворим нова позиция в екипа. Да, ще наемем изпълнителен директор, който ще надзирава всеки отдел и ще докладва на мен. Той или тя ще докладва на двама ни. Ще приемаме и външни кандидатури, естествено, но бих предпочел да е вътрешен човек. Да, ще съставим независима комисия, тъй като не винаги се виждаме лично. Последните кандидати ще направят презентация пред борда след Нова година. Нека най-добрият мъж победи. Колкото повече чета, съм по-сигурен, че не знам нищо. Волтер. Работата е моя, дребосък. Твоята самоувереност е очарователна, но забравяш нещо. Всички те мразят. Не ме мразят, боят се от мен, за това съм ефективен. Знаеш ли, щом ти стана шеф, ще искам да правиш всичко, което кажа с усмивка. Щом аз ти стана шеф, така ще те действам, че няма да излизаш от офиса. Щом аз съм шефът, ще въведа небрежен петък с задължителни хавайски ризи. Щом аз съм ти шефът, ще наложа нов дрес-код. Никой няма да изглежда като библиотекарка в училище. Ако получиш работата, напускам. Наистина? И ти, ако я получа Аз не се предавам. значи ще те уволня. Не съм способен да ти доставя това удоволствие. Не го казваш за първи път на жена, нали? Значи се разбрахме. Ако един от нас получи работата, другия напуска. Добре, съгласен. Здравей, Дани. Имам дарове. Съжалявам, трябваше да изчакам очния контакт. Новата книга. Толкова си мил, благодаря. Дизайнерите също получиха копия. Не е голяма работа. О, не. Това ли е корицата? Съжалявам. Бексли ни накара. Книгата е за археолог с аутизъм. Не чете ли поне обложките? Едва ли. Това дойде за теб по почтата. Позволих си свободата. 2-0. Пак ли поръчваш тесните си дрежки онлайн? Тази кутия е достатъчно малка за изсъхналото ти сърце. На басче е нов смърф. Нов смърф? Като много смърфове? Значи или правиш селото на смърфовете, Престани. или възстановки с смърфове на гражданската война. Тя има цяла колекция. Колко сладко. Ще млъкнеш ли? Благодаря за доставката, Дани. Винаги. Да, Дани, много благодаря. Да, Джейти. Да се качваме на кораба на мечтите, дай. Не. Добре? Чао! Бедничкият мисли, че флиртуваш с него. Както ти флиртуваш с мен, Дребосък, ако флиртувах с теб, щеше да знаеш. не знаех, че в братствата можете и друго, освен да слагате рухипнол на момичетата. Да, разбирам, но ще пуснем малък тираж с твърди корици. Не, тиражът е същият, но се разпространява различно. Да, добре. Ще ви свържа с счетоводството. Какво? Ричард, имам копие на новата книга. Хей, доктор Джош не ми каза, че е излязла. Време за стриптиз. Корицата е моя. Хваща окото, нали? Да, определено хваща окото. Да. Записали ми час за утре, Джош? В 8:30. Добър човек. Трябва да работя по удара си. Ще се видим утре. Добре, приятна вечер. Чао. Кретен.
И не е време за стриптиз, а време за разголване. Този човек е най-лошата версия на най-лошата си версия. Сериозно ли каза, че тази корица хваща окото? Прилича на дизайн на надървен петокласник. Изобщо не пасва на тона на романа. От кога четеш книгите, които пускаме? Опитвам се да изпълня квотата си в Goodreads. Нали знаеш, че комиксите не се броят? Заспах 3 пъти на първата страница. Изтощително е да четеш над нивото си. Може би още не си готов за книги с глави. Беше скучна. Беше шедьовър. Преди Бексли да махне 200 страници, за да я направи летишно четиво. Но поне остави някой от пейзажите. Да, тръпка е да четеш за топографията на Форт Текондерога. Все едно, хареса ми. Планове за Деня на благодарността? Ще постваш фенфикция за смърфове, ще ядеш боровинков сос от консерва? А семейство Темпълман? Ще пиете кръв на девица и после ще зяпате в тишината ли? Откъде знаеш, търсим донори? Здравей, Джанет! Харесвам тези обеци. Не опитвай. 4 оплаквания тази седмица. 3 за инцидента през почивката в понеделник. Започва се. Готови ли сме за урока? Така. Това е запетая, а това е точка. Що махнеш точката? Остави поничката или ще ти я завра в двоеточието. Иска ти се, нали, Скаридо? Понякога мама и татко се карат. Просто обсъждаме. Как мама постоянно забравя да изпрати на татко копие от фирмените писма. Или как татко пикае газ за формата на месечните отчети. Мама и татко, сериозно ли? Двамата сте най-лошата част от работата. Everyone else has left now. I did the dish, got you stressed out. Wondering what can we do now? Maybe let it burn out. It's a sparking on your heart now, darling. Won't you stay? I know it's getting late now, baby. Maybe you should stay here with me. Let's just make it our own party. Stick together like Буквално има милиони мъже в града. Не е толкова лесно да намериш свестен. А онзи на работа? Кой? Джош? Скъпа, постоянно говориш за него. Не. Просто се тревожа, че си все сама. Знам, мамо. Добре съм. Липсваш ни, скъпа. И вие на мен. Мамо, ще затварям. Тък му излизам. Ще се срещнем с момичетата да пинем, но ще ти се обади утре. Добре, обичам И ти. аз те обичам. Честит ден на благодарността. Честит. Всички щастливи смърфове си приличат. Но нещастните са нещастни по свой начин. Смърфиета мислеше за това, докато гледаше как Мърморко мачка ягода с лъскавия си ботуш и си мърмори колко несмърфест е светът. Аз така ще те действам, че... Кучият син. Еха, какъв е поводът? Психологическа война. Време да вляза в главата му. Браво, дребосък. Млъквай. Какво е това?
Пътна чаша за шот? Това е менструална чаша. Да. Това беше второто. Какво? По-добри са за околната среда, тампоните са опасни. Знаеш ли го? Не е твоя работа. Среща ли имаш? Може би. По дяволите! Днес си по-странно от нормалното. Поддаваш се на напрежението на конкурса? Просто сънувах странни сънища. Сънят е бил сексуален. Не. За мен ли беше? Само в сънищата си можеш да бъдеш в моите сънища. Добре. Беше леко еротичен. Аз бях в леглото, гола. Имаше и един мъж, който се притискаше в мен. Усещах го. Разбираш? Мисля, че трябва да ми обясниш по-подробно. Явно се чувствам малко странно, защото беше един колега. С него ли е срещата? Всъщност, да. Трябва ли да уведомя човешки ресурси? Така стана. Не, ще се удавим в ръкописи. Имаме повече останали ръкописи от тъпите спортни мемуари на Джослин. Печатаме повече, защото те наистина правят пари. Боже, опази наистина да инвестираме в нещо, което си заслужава. Знаеш ли какъв ти е проблемът? Мислиш, че е под нивото ти да дадеш на хората каквото искат. Ако искат книга за магарешки пратни, дори ще язде на магаре по пътя до банката. Това получавам, като си продам душата на Мефистофел. Кой? Прочети книга, Бетли! Мамка му! Кога и къде ще се проведе тази среща? Много те интересува. Защо е така? Изследванията сочат, че когато менеджер се интересува от живота на служителите си, повишава морала. Плюс това мисля, че лъжеш. Ще се срещнем на питие Фейси в 7 и ти никога няма да си ми шеф. Какво съвпадение? И аз отивам в Фейси до вечера. В 7. Фантастично! Ще се видим там. Здравей! Извинявай, трябва да нося звънче. Като крава. Ти не си като крава, а и аз ще млъкна. Здравей! Чакай, местиш офиса ли? Просто опаковам неща. Подреждам си патетата. Какво? Не, напускаш ли? Създавам своя компания. Не мога да повярвам, че губим поредния дизайнер. Бексли ни убива. Имам още една седмица. Какво те води в барлогата на Дан? Всъщност, се чудех какво ще правиш до вечера. Ами, с няколко момчета ще излезем извън града да празнуваме напускането ми, но утре съм свободен като бобър. Няма такъв израз. Да, ще съм заета този уикенд и цялата друга седмица и по-другата с онова нещо за котките. Спасените котки сираци. Сираци? Да, правилно. За мен е важно и наистина не знам кога ще се освободя. Затова днес е единствената ми свободна вечер за много време напред. Така че... Добре, мога да поразместя нещата, нали? Що ме за котките? Да. Супер. Ти си и върхът. Ти Фейси, 7 часа. Ще се видим там. ще се видим.
Аз мразя Луси. Умри, Луси. Какво е това? И на теб. Приятен уикенд. Да не беше на бюрото ми? Стори ми се, че видях паяк. Какво правеше на бюрото ми? Както казах, имаше паяк. Знаеш ли, Джошуа, толкова си Умен, интелигентен, върховен във всяко отношение. предсказуем. Още ли имаш среща? Да, и май трябва да тръгвам. Знаеш ли, започни с плюсовете на менструалната чашка. На мъжете им харесва. Мислех да му кажа, че не нося бельо. Това харесвате ли? Да те закарам ли? Не, ще походя. Вали дъжд. Не искам гримът ти да се разтече, след като му отдели 22 минути в тоалетната. Някой казвал ли ти е, че имаш преследвачески тенденции? Каза момичето с очи на сериен убиец. Само щом си представя, че душа теб. Боже! Успокой се, няма да те удуша. Какво правим? С кое? С това. С тази детска игра, която играем всеки ден. Тоест играта, в която се мразим? Наистина ли ме мразиш? Give me something that'll make me feel good. Give me something that'll make me feel good. Give me some of that good. Там всичко наред ли е? Give me some of that. Съжалявам. Случайно натиснах бутона. Give me some of that. У вас ли да те закарам или... Не. Трябва да се срещна с Дани. За какво говориш? За срещата, на която ме караш. Но аз мислех... Дани... Дани ли? Може ли да спреш тук? Още сме на пресечка от бара. Да, знам. Искам да сляза от колата. Чакай. Чакай малко. Вземи чадъра ми. Виж, Хари, ако беше автентично бунгало, стига само да го ремонтираш малко и вероятно да го укрепиш с дърво за естетика и стабилност. Здравей! Здравей! Извинявай, че закъснях. Отвън е библейският потоп. Изглеждам все едно съм минала през цунами. Мокра изглеждаш страхотно. Тоест, наистина си красива. Не ме бива в това. За мен черно Джони е чисто. Бейлис след. Тежък ден. Странен ден. Време за разголване. Ти я четеш? Какво мислиш? Знаеш ли, казват да не съдиш книгата по корицата, но в този случай и двете са ужасни. Да, знам. Кой иска да чете 10 страници за топографията на Форд? Текондерога. Точно това си мислех. Наистина е зле. Ще ме извиниш ли за секунда? Да? Гадост. Добре ли си? Добре съм. Ти какво правиш тук? Забрави си чантата в колата. Все едно, печелиш.
Играта да влезеш в главата на другия. Ти някак джедайски ме накара да те целуна, когато трябваше да те шамаросам. Днес имаше добър ден. Какво? Аз допуснах грешка и ако искаш да ме докладваш на човешки ресурси... Това ли те притеснява? Джош, един мъж ме нарече красива. Първата ми мисъл беше, че иска да ме обърка. Изглежда полудявам. Моля те, върви си. Какво да бъде? Здравей. Здравей! На здраве! Добре. Да не видях Джош. Да, взела съм една папка, която му трябва, но спокойно, тръгна си. Значи ти и той, не знам, но все ми се струва, че между вас има нещо. Двамата? Не. Няма нищо. Абсолютно нищо. Супер! Значи това е истинска среща. Така е, нали? Да, определено е истинска. Страхотно. Ти откъде си? Върмонт. Зеленият планински щат Итан Алън. Така е. Нашите имат ферма за ягоди. Какво? И нашите имат хоби ферма? Говорят и за пчели, кози, кокошки и всичко. Ти сериозно? Сериозен съм. Защо не знаех това за теб? Не знам, но имаме овце Каран и Шаран, прасето Пърси и бонита пчелата Майка, имаме и козела Филип. Знаеш ли за козия паркур? Кози паркур? Правилно. Не. Най-страхотното нещо, което ще видиш. Филип отскача от всяка повърхност с радикално движение като психо. Аз съм козел, това е най-хубавото, което ще ти покажа. Имаш ли снимки? Всъщност не. Няма нищо. 1/3 от храната ни идва от опрашени от пчели растения. Да, Не го знаех. истина е. Добре, чакай. Носиш ли от онези пчеларски костюми? Честно казано, аз съм като Маколи Кълкин в моето момиче, алергичен към пчели. Всеки път, когато се прибера, си нося епипен. Не, много е зубърско. Харесва ми. Каза момичето, чело война и мир в 6-ти клас. Не, казах, че опитах. Това не ме прави зубър. Само преждевременно развита. Не, виж, точно така говорят зубарите. Не е вярно. Приеми го. On the coastline in the water, your mirage is like a stalker. I should push him off the cliffside, 'cause he's coloring my insides ocean blue. And everywhere I look at you. It's true. Up in my imagination, I rehearse our conversations, and at least I'm never lonely, even though I know you're Здравейте, кой е? Доставка за Луси Хътън. Добре, влезте. and covering my eyes, even when I try. Благодаря. Приятен ден. И на вас. Винаги си красива. Благодаря ти. Психо. Луси? Много съжалявам. Да не забрави да си изкъпеш тази сутрин. Може ли да свалим оръжията? Да. Добре. Примирие. Имаш доста. Да. Аз идвам въоръжено. Добре, повече няма да говорим за това, нали? Как мина срещата? Беше добре. Даже ми изпрати цветя, което е много стилно.
Оказа се, че имаме много общо. Наистина, Емил. Да, чарът на милия мъж. Твоят бял кит. Лошо ли е? Не, ако това искаш. Всички не искат ли това? Така изглежда. Каква игра ще играем сега? Не знам. Може би нещо, в което не се караме постоянно. Като играта на нормални колеги. Ето така. Добро утро, Джош. Добро утро, Луси. Как мина уикендът? Беше чудесен, благодаря. Днес ще работя по книгата на Уокър, ако ти трябва помощ. Боже мой, толкова си добър. Пак заповядай, Луси. Добре, ще го приема за не. Луси, може ли да поговорим за тимбилдинга ти? Да. Ще организирам лов на съкровища. Направих малки книжки и уликите са вътре. Вдъхнових се от пътешествията на Галивер с лилипутските книги. Извинявай, по-добра идея ли имаш? Всъщност аз представих свое предложение. Ти какво? Пейнтбол. Физическа активност, чист въздух, имаш оръжие, нали? Не, това звучи като куп предстоящи дела. И аз мисля така, но Бексли го хареса. Да, хареса ми. Нека всички да си решат проблемите с оръжие и муниции, както е разпоредил Бог. Хвърлихме монета и отиваме на пейнтбол. Съжалявам, Луси, знам колко много работи. Кучи син! Не може да имам нищо, нали? Нали? Няма проблем. Захвърлете книгите, оръжията са... Както е най-добре за BNG. Извинете ме за минута. Какво е мъчи? Лоша среща. Мак, готов ли си за битка? Карал не изглежда и уплашен. Анабел, хубави наушници. Какво казваше за това, че всички ме мразят? Но ето ме тук и водя тимбилдинга. Браво на теб. Луси, хубав туалет. Трябва ми малка услуга. Добре. Племенницата на гаджето ми има проблеми, дрога, такива неща, има и палеж, но според майка и един стаж ще й помогне. Не мисля, че сега е моментът. Не искам да те моля, но ще го направя и само ти можеш да се справиш с нея. Виж, Само 2 месеца. Много ти благодаря. Знаеш ли какво? Веднага ще й пиша. Ти си най-добрата. не. Лус, най-добрата. Боже мой. Ей, Лус, имам един приятел и той си търси нов съквартирант. Ще млъкнеш ли? Здравей! Имаш много хубава пушка. JP Splatmaster 1000. Да, има обхват от 200 метра и не засича. Искаш ли да бъдем съотборници? Да. Отборите са разпределени. Добре. Щом са разпределени, ще се видим навън. Съжалявам. Браво, Дани. Каска. Той е ходеща катастрофа. Кратко, тигре, днес му е последен ден. Изглеждаш бледа? Какво правиш? Ти гориш, дребосък. Не познавам никого с това име. Сигурна ли си, че няма да пропуснеш? Не. Няма да ходя никъде. Ще бъда тук и ще стрелям по теб като на 4 юли. И ще те унищожа. Ние сме в един отбор. Мамка му. Добре, слушайте. Ще има 2 отбора. Оранжеви и сини. Плени знамето. Да вървим. Силен отбор, напред! Давай! Движете се, убийте Темпълман. Хайде! Давай! Хайде, хора, напред! Пази се. Паркур! Какво? Не ми засичай! Здравей, Дани. Изчезва оттам. Хора, Темпълман е в кемпера. Не! Спасявай се! Напред, оранжев отбор. Тръгвай! Тръгвайте! Добре, отбор. Какъв е планът? Чакайте сигнал. Чакай, какво? Какъв сигнал? Добре, аз ще те прикривам. Мисли за себе си, Джей Джо. Този снайперист ни е притиснал. Остави на мен, Луси. Тя какво прави? Не дадох сигнал. Сега идва болката. Харесва ли ви? Я ще боята ми, кучки. Луси, аз успях. Кучи си.
Връщам се. Знаех си, че трябва да взема друга пушка. Бедният Дани. Ох, майко на драконите, това боли. Сериозно ли? Вече ме убиха. Съжалявам. Наистина ли беше нужно? Всичко е честно в любовта и войната. Добре, сега аз ще се пробвам. И да береш цялата слава? О, няма да стане. Тогава побързай, дръбосък. Ела ми, Какво правиш? никога не носиш кексчета. Ние сме в един отбор. Пусни ме! Давай, Луси, давай. Стой долу! Какво правиш? Пусни ме! Пълна доминация. Нарани я! Боже, Луси, извинявай, отнесох се. Спри! Стига! Махнете това от мен, сякаш е 1,000,000 градуса. Луси, потиш се. Боже, вътрешен кръвоизлив, ще умре ли? Има треска не защото ти я простреля. Добре ли си? Да, Добре, добре са, не се тревожете. добре. Боже, Добре, да те изправим. Хайде, прибираш се у дома. Да, пейнтболът свърши. съжалявам. Тук сме. Какво правиш тук? Докарахте у вас. Да, знам. Но защо в момента си в апартамента ми? Ти какво мислиш, че ще сторя? Ще отворя вратата и ще те изритам от колата в движение? Аз съм добре. Да, сигурно. Гади ли ти се? Добре, в банята. Бързо, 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 бързо. Ето така. О, Боже мой. Добре. I can see it there, hidden in your crystal eyes. That it's hard to trust something can be sweet. But all I want, I promise that it's not a lie, is to be your friend. If ever you're in need, you can count on me. When you're down, when you're hurt, when you're down in your worth, you can count on me. You can count on me. When you're high and it burns to say what really hurts, you can count on me. Count on me. Жива ли си още? Не, Седни. Да измерим температурата. Отвори, Рамбо. Ето така. ти си в спалнята ми. Аз нося тениска със сънен завър. Не говори, дребосък. Знам, че ти е трудно. Готово. 39,2. Това не е много мило, господин термометър. Ти се смееш? Явно халюцинирам. Стой тук. Ще се върна. Не, сега сте двама. Джош се е намокрил след полунощ. Луси, аз съм лекар. Как се чувстваш? Не, добре. Имаше 39,2. Добре, да седнем. Добре. Ти наистина си хубав. Благодаря. Хората винаги казват, че Джош е красавецът. О, ти си му брат. Сигурно постоянно си искал да го пребиваш като дете.
Харесва ми я. Много е специална. Чакай, ще ми кажеш ли срамни неща за него? Ти знаеш най-доброто. Той обичаше да се облича като куче. Не. И караше мама да го разхожда из квартала. Боже мой, днес е най-хубавият ми ден. Аз бях дете. Благодаря. Беше на 12. Не, Джош, това е много. Добре, много благодаря за посещението, докторе. Тръгвай си. Смехът е най-доброто лекарство. Не. Направил си всичко правилно. Щеше да си добър. Не се опитвам да ти натяквам. Просто казвам, че те бива. Кога ще отговориш на поканата? Просто с Минди трябва да знаем окончателния брой. Да, бях затрупан с работа. Извинявай. Виж, знам, че е неловко, но когато брат ти се жени, ти идваш и водиш дама. Да, само това ни липсва. Още свидетели на абсурдната ни семейна драма. Хидратирай я. Обади се, ако температурата не спадне. Благодаря, Пат. За нищо. Как сме? Здравей. Донесох ти вода. Не съм бебе. Вече щупи 2 чаши. За всеки случай. Ето така. Мама винаги ми даваше ягодов сок, когато бях болна. А твоята? Винаги бяха заети да лекуват други хора. Ако не беше сърдечен арест, болестта ти не се броеше. Всички ли са лекари? Да, хирурзи. Освен мен. Някой казвал ли ти е, че приличаш на младия Денис Куейт? Време е пак да измерим температурата, дръбосък. Спри да ме наричаш така. Няма шанс. Да гледам как се правиш, че мразиш този прякорен най-хубавото от деня. Сменил си ризата. Със стар флотски модел? Брат ми я донесе. Ти повърна на другата, помниш ли? О, да. Гълъбово-сиво, бяло, бледо-синьо, синьо-бяло, истинско синьо. Какво е това? Твоите ризи винаги са в този ред. Явно съм предсказуем. Да, изненадаме само веднъж. Кога точно? В асансьора. Да. И какво си помисли? Да, беше много секси. Да не би да играем на взиранка? Любимата ми. Харесва ми как ме гледаш. Почини си. Джош, О, тя е жива. ти защо чистиш апартамента ми? Всъщност не чистя. Разглобих всичко и го възстанових с помощта на група Елфи. Беше по-лесно. Добре, но не се възбуждам от миризмата на почистващи препарати. Странно, не прозвуча като благодаря. Не. Но пак заповядай. Благодаря. Сериозно, благодаря за всичко, но сега може ли... Спри, това е странно, прекалено странно. И ако използваш това срещу мен... О, да, защото като знам какво повръщаш, ще ми даде голямо предимство. Не, Джош, спри. Не, разбирам. Брат ми ти остави рецепта на масата. Ще се видим в офиса. Гадост. Знаеш ли, че лайката се среща на всеки континент? И в Антарктика, и в Арктика. Ще вървя. Луси, Здравей! Какво правиш тук? нося ти тези. Винаги с цветя. Много си сладък. Как се чувстваш?
Сякаш тялото ми е преживяло отвличано от извънземни. Забавен факт за отвличанията. Не са насилници, само имат лоша репутация заради това със сондите, но личното ми усещане е, че те всъщност са хора от милион години в бъдещето и проверяват предците си. Не знам дали си чела хипотезата на Ник Бостром, но ако построиш квантов компютър с размера на планета, в общи линии е това. След теб, ако помислиш за експоненциалния ръст на компютрите в сравнение с преди 40 години и си го представиш след 4000 години или 4 милиона години, няма начин да не сме извънземни. Това е супер. Лудо сте, а? Да. Ей, искаш ли да вечеряме днес? Може би. Ще видя как се чувствам. Здравей, JTT! Темпълман! Как е, брат? Ти вече не работиш тук. Да. Само проверявам моето момиче, Луси Муси. Моята Лус Верига. Луси в небето с Дани. Еха. Добре. Няма нищо, а? Луси, може ли да дойдеш при мен? Да, само секунда. Аз ще си тръгвам. Благодаря. Да, ще ти пиша. Добре, супер. Ягодов сок. Дребусък. Ти си изпратил розите. Джошуа Темпълман. Да, сега идвам. Благодаря. Радвам се, че си добре. Гадост. Видях, че си кандидатствала. Знам, ще се пробвам. Шегуваш ли се? Разчитам ти да получиш работата. Няма да позволим Бексли да превърне това място... В комерциален бардак? Щях да кажа фабрика, но да. Джош също е кандидатствал. Знам. Магистратурата в Харвард няма да намали шансовете му. Аз съм магистър по викторианска литература. Не се ли брои? За мен да, но не и за хората с парите. Има много добри кандидати, Луси. Ще бъдеш ли честна с мен? Какъв шанс имам? Защото искам тази работа и трябва да се подготвя. Не се подценявай. Ти вече координираш всички отдели вместо мен. Познаваш тази компания от край до край. Имаш фантастични инстинкти. Честно, трябваше да те повиша още преди години. И защо не го направи? Не ме попита. И разчитам ти да вършиш тази част от работата, която мразя. Затова ще бъдеш страхотен изпълнителен директор. Опитвам се да ти благодаря. Няма нужда. Ти ми помогна и аз ти дължа услуга. Какво да направя? Ще изчисти апартамента, ще опека нещо, ще дойда с теб на сватбата на брат ти, ще бъда твоя шофьор. Може да се напиеш, аз ще чистя по връщането. Откъде знаеш за това? Чух ви от кухнята и знам, че ти трябва дама. Сърдиш ли ми се? Не ти се сърдя, заед съм. За Бога, Лусинда, може ли да ме оставиш сам за момент? Не, преди да сме квит. Какво значи квит? Уютно е. Кажи, че ще те заведа на сватбата. Това ли искаш? Не, искам да спрем да се караме. Искам малко мир във всекидневния си живот. И бавно да умреш от скука. Не, няма да е скучно. Ще имам фантастична нова работа. Няма да получиш работа. Не. Сложи ръце върху мен. Служи ги сама. Целуни ме. Направи ми услуга. Каква? Вечеря с Дани и целуни него. Какво? Защо? Ако е по-хубаво от целувката в асансьора, добре. Но ако не е, Какво ти става? не искам да съм експеримент, преди да се събереш с господин правилния. И няма да те докосна повече, освен ако не ми кажеш, че никой не те целува като мен.
Тази гледка е невероятна. Много е романтично. Не е само романтично, а историческо. По време на Американската революция британците са държали военнопленници на кораб в Ист Ривър и от тях загинали към 12 000. Не знаели какво да правят с телата и ги хвърляли зад борда. Буквално си го представям в ума си. Така е. Добре, как върви бизнесът? Да, върви добре. Имам 4 клиенти. Тази седмица ще дойдат още 2 и знаеш, ако те повишат, Да, ще те имам предвид. аз имам нещо за теб. Дани, много си мил. Виж това! Визитка. За всичките ти нужди от графичен дизайн. Благодаря. Дизайнът е мой. Ей, някога искал ли си да ме целунеш? Всеки ден, откакто си разля кафето в скута ми на първата ми оперативка, Да. Glimmer of your smile. I've given love a до chance, чирака на сатаната, вкъщи ли си? dreamt of a true romance, but nothing compares to being with you. Мислиш ли, че е вкъщи? Следиш ли ме, дребосък? Да. Току-що ти прерових буклука. Така ли? Нещо интересно? Знаеш, обичайното. Храна, салфетки, памперси за възрастни. Трябва винаги да се смееш. А ти винаги да си забавна. Как мина срещата? Бутахте ли последното кюфте в чинията с носове? Целуна ли го? Да. И? И... повече няма да излизам с него. Защото? Защото никой не ме целува като теб. Боже мой, Какво? звукът, който издаде. Ще ме поканиш ли вътре? Така е, честно, показах ти своя. Еха! Харесва ми. Почти очаквах да живееш под земята, близо до земното ядро. Искаш ли да разгледаш? Не. Сигурно искаш. Аз порових у вас. Да, защото нас е като битак в сравнение с това. Къде са ти буклуците? Обичам пространства. Аз мислех, че след като се качим тук, ще ми се нахвърлиш. Първо ще направя чай. А нещо по-силно? Харесвам твоята колекция с колички. Сякаш наистина си бил дете. Чакай, нямаш нито една книга на Бексли. Боже мой, ти си геймин. Не съм геймин, но предпочитам техните книги. Ти си такъв геймин. Наистина обичаш да четеш за пениси. Знанието е сила. Но всъщност учих година в медицинско училище. Боже мой, за това Бексли те нарича доктор Джош. За да ми напомни провала да разгърна потенциала си. Знаеш ли, ако беше доктор, всичките ти пациентки щяха да имат астрономически пулс. Да тестваме тази теория? Представи си, че плъзгам стетоскоп под ризата ти. О, това е нещо ново. Ускорен пулс, тежък случай на възбуда. Мисля, че състоянието е сериозно. Ще умра ли? Няколко дни на легло ще те излекуват. Боже мой, искам да видя спалнята ти.
Този цвят ми харесва. Калипсо зелено на Бенджамин Мор. Много конкретно. Ела. Игра на копиране? Класика. Истина или предизвикателство? Истина. Надявах се на другото. Съжалявам, че те разочаровам. Защо напусна медицината? След 2 семестъра татко реши, че е добра идея да прекарам ден в патологията. След 5 минути повърнах в стомаха на мъртвец. Боже мой, дълго ще сънувам кошмари. Добре, как се казва този мускул? Брахиорадиалис. А този? Преден делтоид. Ами този? Бицепс. О, да, знаех го. Ами този? Здравей. Здравей. Имаш вкус на бомбони. Боже мой, напомни ми да благодаря на личния ти треньор. Много време съм във фитнеса. След като те гледам по 8 часа на ден, акумулирам много енергия, която трябва да изразходя. Мога да помогна да изгориш малко калории. Така ли? Как ще го направиш? Мисля да поиграем на една специална игра. Нарича се "Кой ще накара другия да свърши пръв". Добре. Сериозно, Джош, трябва да правим секс, за да си го избием от главите. Да. И пак ще станем нормални без това лудо сексуално напрежение. Добре, дребосък. Мисля, че стана късно. Какво? Но аз ти предложих секс. Много ентусиазиран секс. И аз го оценявам, но може би друг път. Може би друг път. Това казваш, като се отбиеш за мъфин, няма секс. Заради работата ли? Да, вероятно не е мъдро да спя с конкуренцията. Да, вкарваш ме в леглото и после ме изритваш от апартамента до Бърхот. Ти молеше. Не е смешно. Играш ли си с мен? Мисля, че ти играеш някаква игра. Добре, каквото и да е, повече не искам да го правя. Добро утро. Добро утро. Как спа? Не, добре. Цикъл? Какво? Не, просто... Не, благодаря. Вече ядох. Това хлапе е върхът, казвам ти. Джош, ето те, търсихте навсякъде. Искам да те запозная със своя приятел Саймън. Саймън Мичел. От Харпър Колинс. Аз... Джош също е от Харвард. Няколко десетилетия след мен, но това не се забравя, нали? Напред, прилив. Това е Алабама. Саймън лично познава половината изпитна комисия. Сигурен съм, че ще ти напише страхотна препоръка. Ще го оценя. Да го обсъдим на обяд. Ще си разчистя графика. О, да, това е Луси Хентън. Не, Хътън. Сигурна ли си? Да. Да, помислих си, че може да ми напишете препоръка. Да, беше преди 10 години. Х-А-Т-А-Н. Нали знаете цветната организационна система? Аз я направих. Да, разбира се, сега е дигитална. Да? Да, добре. Ако успеете да си изпомните нещо, аз... Добре, благодаря. Чао. Наистина ми трябва супер презентация. Мисля, че мога да ти платя $300 за графиката. Знам, че не са много. Добре, ще ги приема като инвестиция в бъдещите ни работни отношения. Супер.
Ей, за да сме съвсем наясно, няма шанс за нещо друго, нали? Да. Не казвай повече. Ти губиш. Гушкам от световна класа. Това го вярвам. Значи, ти, онзи пич, как беше, Джош. Още сме смъртни врагове. Виж, не ме разбирай грешно. Реших, че в този момент вече ще плетете крака. Не, пистолети и шпаги призори. Ако имам избор, ще е пистолет. На 100%. Значително по-ефикасен. On fêtait l'hiver, la neige est tombée, blanche, immaculée, sur notre maison, et tous réunis autour du grand feu. On attend minuit pour chanter joyeux. Ding-dang-dong, ding-dang-dong, sonnez carillon, par-dessus les vallées, par-dessus les monts. Yo ho ho. Кой те пусна в сградата? Качих се по стената с уменията на морски тюлен. Съседката ме пусна. И какво правиш тук? Взимам те. За сватбата на брат ми. Слабо, вероятно. Съжалявам за онази нощ. Ти ме изненада. Това е прекалено сложно. Ясно? Ние се борим за една позиция. Превърнахме взаимния саботаж в изкуство и е невъзможно да си вярваме. Освен това, ти си човешка версия на топло-студено. Студен ли си? Топъл ли си? Това усещане хубаво ли или е крайно неудобно? Какво усещане? Добре, разбираш ме. Виж, не мога да отида там сам, а те очакват да дойдеш с мен. И не забравяй, длъжница си ми. Чакам те в колата. Добре. Така, какво трябва да знам за семейството ти? Мама е страхотна. Ще те обикне и ще каже, че иска да те задържи завинаги. Татко е... сложен човек. Когато последно бях вкъщи, се скарахме. За какво? За много неща. Че зарязах медицината, той не го забравя. Гаджето ми скъса с мен и с брат ми не престанаха да ме дразнят. Трудно е да си те представя с приятелка. По-скоро изглеждаш като човек от типа да не си слагаме етикети. Понякога грешиш. Ще вали сняг, Откъде знаеш? защото мога да надуша времето. Това те прави най-загубеният ексмен. Здравейте. Как да помогна? Джошуа Темпълман, имам 2 стаи. Темпълман. Сте? Да, Двете? само едно. И прати. Извинете, пращам мейл. Добре, и... Много съжалявам. Имаме само една стая. Не, Джаф. Джафри. Приятелите ме наричат Джаф, но още не сме приятели. Добре, Джафри, наистина ми трябват 2 стаи. Може ли да ми помогнеш? Съжалявам. Искам мама да се изнесе, но... Вижте, този уикенд има 2 сватби. Знам, ние сме за едната. О, вие ли сте двойката? Поздравления! Не. Сватбата е на брат ми и сме тук за нея. Да. Искам да ви помогна, но дори не знам как ще се оправя с това. Имам толкова хора. Добре, стига, добре. Не е добре. Не си струва да му разваляш деня. Джафри, много благодарим, ще вземем едната стая. Аз ти благодаря. Тя е съвсем права. Не си струва да ми разваляте деня. Добре, така. Вие сте в стая 216 и няма ключове. Всичко е отключено. О, майко. Не е зле. Ти ще спиш там. Да те пратя ли да спиш при Джаф и майка му? Добре, имаме половин час до пробната вечеря. Искаш ли първия душ? Да. Супер.
Много се забави. Бръснах си краката. Огнех въргачка. Обичам червено. Аз също. Това не означава, че сме се сдобрили. Ела тук. Искам да усетя тежестта ти. Ще те смачкам. Живях много хубав живот. Сигурна ли си? Да. Да го направим. Трябва да пишеш сонети. Най-хубавата игра от всички. Да. По дяволите! Какво? Закъсняхме за вечерята. Просто остани тук. Ами вашите, здравейте, господин и госпожо Темпълман. Съжалявам, че пропуснахме вечерята. Бяхме заети да си предизвикваме много оргазми. Гарантирам ти, на никого не му пука. Ще им пиша, че има трафик и ще ги видим утре на сватбата. Да, но ако знае, че вече се регистрирахме... Защо ти пука? Какво мислят нашите? Първото правило е хората да са доволни. Те са хора и аз искам да са доволни. Да, но защо? Вече ти обясних. Защо не ти пука какво мислят другите? Много отдавна научих, че не можеш да накараш хората да те харесват. Да. Тук си прав. Не, че ще ги видя отново. За какво мислиш? Искам да ти смачкам главата като лимон. Няма нужда от насилие, малката. Какво искаш да знаеш? Добре. Онзи ден, когато ме хвана да ровя на бюрото ти видях бележника. Съмнителна етика, дребуса. Да, добре, знам. Но отстрани имаше червени букви. Р, П, Хикс. Какво означава? Какво? Не. Кажи ми. Не. Кажи ми. Р е за рокля. П за панталон. Б за блуза с пола. Отбелязвам, когато се караме. И Хикс, когато искам да те целуна. Ти си откачен преследвач. Твой ред. За какво? Кажи ми нещо, което не знам за теб. Добре. Онзи ден, когато дойдох с малката черна рокля, аз излъгах, че имам среща в Фейси. Поканих Дани същия ден. Какво? Ти се държа подигравателно и скептично. Аз сънувах много секси сън за теб. Знаех си. Какво? Каза, че ще ходиш в бара и не исках да ме мислиш за загубенячка, която си седи сама. Нямаше да си сама. Щеше да си с мен. Оправил е своята част от леглото? Маняк! Вратовръзката ти е накриво. Не, няма да се вържа пак. Ела. Наистина? Да? О, благодаря.
Пак заповядай, готово. Не опита да ме удушиш? Еха, наистина се развиваш като личност. Да, трябваш ми жив за всичко, което ще ти причиня по-късно. Великолепна си с тази рокля. Благодаря. Отива на очите ти. Извинявай. Джош, Здравей, мамо. ти дойде. Мамо. Това е Луси. Здравейте, много ми е приятно, доктор Темпълман. Илейн, моля те. Радвам се най-после да те видя. И аз. Прекрасна е. Ще те задържа за винаги. Тръгваме ли? Ти изгрухтя. Да, да. Не бях сигурен, че ще дойдеш. Антони, това е приятелката на Джош, Луси. Здравейте. Добър ден. Мил е. Сладка е. Еха, поразителна е. Браво, Патрик. You're so sweet. Good enough to Семейството на Патрик ме влудява. А тези топчета са средновековен уред за мъчение. Случайно нямаш джойнт, нали? Бих искала. Мед, отрова за мишки, ще взема всичко. За жалост, тък му свърших отровата, но поздравления. Благодаря. Ти си Луси, нали? Да. Умирах да се запознаем. Патрик каза, че ти си причината Джош да дойде. Не съм сигурна, че е вярно. Аз съм сигурна. Накрая наистина се получи добре, нали? С Джош не бяхме един за друг. Извинявай, ти си била с Джош? Боже мой, той не ти ли каза? Наистина не беше сериозно. Бяхме заедно 1 година, но не се адаптирахме. Били сте заедно година? Календарна година, цели 12 месеца и после ти и Патрик. Си паснахме по-добре във всяко отношение. В началото е малко неловко, но... Съжалявам. Отивам да кажа неуместни неща и на другите гости. Не, няма проблем. Наистина. Носът ти се оказа прав. Нали ти казах? Луси, дано... Заради нея ли ме доведе тук? Не. Не, Луси, няма нищо общо с нея. А защо не ми каза? Не знам. Срамувах се. Защо? Не си направил нищо лошо. Те трябва да се срамуват. Знаеш ли, онзи уикенд, когато станах магистър, татко заведе Патрик на риба с още 2 хирурзи. Каза, че не съм поканен, защото няма да съм на място. Патрик винаги е бил златното дете и когато Минди ме заряза заради него, просто... Днес е ужасен ден за теб, а? Можеше да е по-зле. Например, да съм сам. Тази ситуация определено иска много алкохол. Да вървим. Не, Да. не. Да. Скъпа, Ако ти трябва. ти си най-лошата. Вие къде бяхте? Навън, на въздух. Луси, когато срещна Джош, какво си помисли? Реших, че изглежда много добре. Студен, доминиращ и плашещо задръстен. Мислех, че ти имаш амбицията да доминираш. Антони? Шегувам се. А аз си помислих, че Луси е много умна, но също е и безгръбначен лакей. Да, беше омраза от пръв поглед.
Татко, сега си ти. Сега съм. Илейн написа няколко идеи, но мисля, че ще се справя. Винаги съм очаквал много от сина си. И той не ме разочарова. Отличник в медицинското училище, стана много добър лекар. Беше привилегия да го гледам как израства до мъжа, който е днес. Син, с когото всеки баща се гордее. Но от всички добри решения, които взе Патрик, най-доброто беше да се ожени за Минди. Добре дошла в семейството. На здраве. На здраве! На здраве! За Коледа. Алхата. Не думай. Донесох я отвън. Стои все едно, расте тук, но е израсла отвън. Илей? Здравей. Здравей. Виждала ли си Джош? Мисля, че отиде да търси аспирин. Каза, че малко го боли глава. Антони вероятно трябваше да използва моите бележки. Радвам се, че си тук. Джош говори за теб от месеци. Боже, дори не си представям какво ви е казал, но не съм толкова лош. Каза ми, че ти го подлудяваш. Предизвикваш го и си волева като него. Знаеш ли, когато Минди го заряза и той започна работа в B&G, за мен беше дъното. Но сега си мисля, че е най-хубавото, което му се е случвало. И ако това има значение, не съм го виждала да гледа друга така, както гледа теб. Здравей. Ето го, красивия младоженец. Вече изгуби ли жена си? Не, още не. Тя се крие в кухнята, за да хапне спокойно. Мамо, трябва да се върнеш на приема. Мисля, че татко е изпил с едно повече. Едно повече до откровенията. А ако питаш мен, това е голяма загуба. Магистър от Харвард, а си губиш времето да лепиш марки, за да флиртуваш с някаква малка стажантка. Стажантка? Може би трябва да се разходим. Не искаш да си доктор, но поне работи нещо, що годе достойно. Антони? Върви в корпуса на мира или копай кладенци в Нигерия. Значи книгоиздаването е недостойно. А приносът към културата? Не мисля, че той прави книги, скъпа. Мисля, че прави кафе за някой, който прави книги. И между другото, не е твоя работа. Не и говори така. Добре, след като не знаете нищо за сина си, ще ви информирам. Джош е човекът, пред който отговарят отделите по продажби и финанси и умират от страх от него. Виждала съм зрели мъже да пълзят като мравки и да проверяват числата по 3 пъти заради него. Луси, няма нужда, не дей. Съжалявам, знам. Правя голяма сцена, съжалявам. Харесвам всички ви, освен вас. Но не мога да ви слушам. И за протокола, шефът на Джош, който е такъв само по титла, не може сам да си вържи обувките. Джош управлява издателството. Всъщност ние двамата. Единствената причина B&G да не е имплодирало след сливането е, защото Джош се погрижи да съкрати разходите с 35%. Заради него 200 души останаха на работа. Той не е лекар, но на кого му пука? Той е умен. Сина ви го бива и той ме направи по-добра в работата, за да съм на нивото му. Не ме разбирайте грешно, той ме побърква, което очевидно е наследствено, но е невероятен. И след като не го виждате, трябва да се засрамите. В заключение, поздравления на булката и младоженеца, прекрасни сте. Невероятни. Да се прибираме. Антони, сър, беше удоволствие. Илейн, беше ми много приятно. Ще ти звънна. Извинявай. Сега какво? Гол момент. А след него? Рехидратация. Луси, имал съм много жени. Сериозно се надявам това да е краят на изречението. Много жени са ми казвали, че не съм от тези, с които се установяваш, а съм само за една нощ. Това ли мислиш, че правя? Да, но не.
Не те разбирам. Наистина мислех, че ме мразиш. Никога. Нито за секунда. И мога да го докажа. Трябва да дойдеш тук, добре, а аз искам да взема това. Мислех, че прие голия момент. Изпращаш смесени сигнали. Няма да си лягаме. Ти ще застанеш точно тук. Сега. Кажи какво виждаш. Косата ми е малко разбъркана, а червилото изтрито. Идеална си. Опитай пак. Роклята. Виж. Като дървесна жаба. И какво доказва това? Не само тази рокля пасва на очите ти. Боже мой. Чакай, ти. Какво ще кажеш да играем на друга игра? Играта започни от начало. Здравей. Аз съм Джошуа Темпълман. Приятно ми е. Здравей. Аз съм Луси Хътън и съм от Шарлот, Върмонт, където отглеждат ягоди. И заради това ще те наричам дребосък. Веднага ще издаде, че те обичам. Оплаши се. Не, Не се плаши. не, аз просто не съм готова за това. Как така? След Нова година един от нас ще е без работа и всяка връзка ще свърши преди да започне. А може би не? Никой не трябва да напуска. Не, няма да се получи. И ти го знаеш. Ние ще се избием. Лус? Аз те познавам. Знам, че млясваш 2 пъти с устни преди да изхвърлиш салфетката. Знам, че гласът ти пада с октава, когато си ядосана. Знам, че тъвчеш долната си устна, когато правиш нещо, което не искаш. И знам, че в момента те е страх. Но не е нужно. Аз съм тук. И можеш да ми вярваш. Sun in my eyes, navy blue skies. You are the reason I can survive. I had a nightmare, but now that I'm not scared. This is how you fall in love. Let go and I'll hold you up. 100 години самота. Габриел Гарсия Маркес. Hold me tight and close your eyes. My love's out to side. My love's out to side. My love's out to side. This is how you fall in love. Това време е опасно за мъжете, Джош. Ако не се подкрепяме, устати маниячки като Луси Хътън ще управляват тази страна с червило и чувства. Казвам ти, не създадох тази компания, за да ме измести някоя женичка с сутиен с подплънки. Разбираш ли ме? Ясно и силно. Имам визия за тази компания и разчитам ти да я осъществиш. Имаш ли стратегия? Имаш ли план? Да, всичко е задвижено. Казах ти, тя ще се оттегли, ако мисли, че е опитомила понито. Радвам се, че ме послуша. Мога ли да помогна с още нещо? Не. Не ми трябва помощ да я победя. Добре, сигурен съм. Направи го. Здравей, свободен ли си? Аз отивам в кафенето. Значи те е манипулирал сексуално? Това е диаболично.
Явно е логично. Няма да работиш усилено, за да го смажеш. Чудя се какво е да си мъж, който използва животинския си магнетизъм като оръжие. Да, но е едно да флиртуваш, а съвсем друго да се правиш, че имаш истински чувства. Аз се чувствам като идиот. Сигурен ли си, че е добре да го обсъждаме? Да, аз съм кметът на приятелската зона, затова не е проблем. Безопасно място? Продължи. Не мога да повярвам, че позволих да ме изиграе така. Изглеждаше съвсем искрен. Не се бой, сладка приятелко. Ще ги разбиеш на интервюто, ще получиш работата и редът във Вселената ще се възстанови. Да. И ако има правда, Джош ще живее дълъг живот и ще ближе под метките на Бексли. Да. Здравей, Джош. Какво правиш тук? Търсехте. Реших да пием кафе. Не те харесвам достатъчно, за да пия кафе с теб. Моя грешка. Страшна си. Получихме ли потвърждение, че лондонското ревю ще представи време за разговане? Препратих ти имейла. Не, гледам си почтата и не е тук социопат. Или си сляпа, или лъжеш, както винаги. Не лъжа. Постоянно лъжеш. Просто не го виждаш като лъжа, защото казваш каквото хората искат да чуят. Какво? Кажи един път, когато съм го направила. Каза, че не се интересуваш от Дани. Еха! Това е невероятно. Ти наистина искаш да го изиграш до края, нали? Ето това не разбирам. Изхвърли ме от играта, добре. Флиртува с мен, завъртя ми главата все едно. Но защо не мога да се срещам с някой друг, Дани Емил? Аз не съм. Мислех, че си. Някъде под пластовете психологически щети, но се оказа, че само правиш всичко нужно, за да победиш. Така че татко да се гордее. И знаеш ли какво? Радвам се, че веднъж повърнах върху теб, защото съм на толкова да го направя пак. Какво ти става? Чух ви с Бексли. И, ако знаеш докъде си ми бръкнал под полата, щеше да ти направи парад. не беше това. Джош! Искам прогнозите на бюрото си до петък. Нямам време. Луция да ги направи. Хътън, искаш ли да пораснеш и да поработиш? Знаеш ли, Ричард, много бих искала, но се съмнявам, че женичка с отиен с подплънки може да ти помогне. Джош, прогнозите на бюрото до петък. Няма начин да ви позволя да унищожите това място. Луси? Здравей. На втора чакат за параметрите, ако не искаш аз да говоря. Познавам каталога. Твои са. Знаеш ли къде е Джош? Не съм го виждала от вчера. Това е странно. Седмица преди презентацията. Намислила е нещо. Това ще е в стила му. Ти готова ли си? О, да. Ще съм в най-добрата си форма. Това искам да чувам. Отбор Луси. Разби ги, тигре. Благодаря. Луси, това е Дейзи, племенницата на гаджето ми, за която говорихме за стаж. Това ли е Дейзи? Като цветето.
Не. Категорично не. Но ти каза, че... Ти ме подведе и го знаеш. Съжалявам. Изглеждаш мило момиче, но моментът е най-неподходящият. И още не си предала отчета. Исках да говорим за това. Не се тревожи, вече говорих с Алън и сама го направих. Отново. Ти си такъв ангел. Не съм ангел. Аз съм жертвен агнец и съм до тук. Или е мигрена, или изкълчена китка преди 3 месеца не предаде отчета, защото птица се блъсна в лицето ти на излизане от метрото и беше разстроена. Беше голяма птица. До сега съчувствах на вечните ти беди. Не звучиш съчувствено, нали? Сега искам да си вършиш работата. Разочарована съм от теб. Добре. Впечатлен съм. Благодаря. Не, че ми трябва оценката ти. Благодаря, че дойдохте. Луси Хътън, сега сте вие. Добре. Едно нещо. Ако получиш тази работа, ще позволиш ли на Бексли да закрие литературния отдел? Компанията е негова. Може да прави каквото иска. Добре. Това исках да знам. Това е първата глава от новата книга на автора на бестселери Емили Пауъри. Предлагам да създадем кросмедийна платформа, така че хората да свалят е-книги или аудиокниги и после да говорят за други читатели и с автора. Това как ще стане? Щом завършите главата, ви пренасочват към група да обсъдите историята. И писателят е част от тази общност. Той публикува глава по глава, като в поредиците от 19 век и после се включва в разговора с читателите, преди да напише следващата. Интересно. Ако отворите на раздел 2 в документа пред вас, ще видите и предложения бюджет. Много ме разпитваха за числата, но мисля, че се защитих. Сигурна съм, че си ги разбила. Признавам, все едно дали ще получа работата. Това нещо до някъде ме събуди. Ето една дреболия. Боже мой! Изданието на Пикок Хелън! Прекрасно е! Господин Дарси е велик романтичен герой. Грешно преценяван и неразбран. Не знам. Мисля, че тя имала фалшиви очаквания. Понякога мъжът е просто задник. Това показва и моят опит. Ще стои добре в библиотеката ти. За вас е чудесно повишение. Благодаря. Луси, тък му щяхме да те търсим. Поздравления. Заслужи го. Днес всички трябваше да вземем големи решения. Всички знаем, че сливането беше малко трудно, но мисля, че B&G е на път да стане много голяма литературна къща. И знам от първа ръка, че никой не е по-подходящ или амбициозен от новия изпълнителен директор. Луси Хътън. Честито, Луси. Браво, Луси! Какво? Но тя каза, че... Миналата седмица започнах работа като шеф по правата в Харпър Колинс. Кучи син. И като каза, че не ти трябва помощ да ме победиш. Беше защото реших да напусна. Защо не ми каза? Вината е моя. Аз го помолих да не казва нищо. Съжалявам, Луси. Разправиите с Джош ти дават такъв тласък. Знаех, че ако го запазиш, ще победиш всички и ще получиш работата. Тя щеше да победи теб, Джош. Права си. Лус, ти си сърцето и душата на това място и всички го знаят. Само това липсва на компанията. Още сърце и душа. Ричард, млъкни. Добре е да си държиш устата затворена винаги. Уволнен си. Вече напуснах, задник. Знаеш ли какво осъзнах? Какво е то? Ти си мил човек. Върни си думите. Не.
Къде отиваш? Уикенд на море. Ще се видим в понеделник или в четвъртък. Не, имаме договор с О'Брайен. Ако той иска да смени издателя, вие трябва да го откупите. Изчакайте. Това са оплакванията срещу Ричард Бексли за сексуален тормоз. Дай ги на борда. Това е за сряда. Оказа се, че любовта и омразата не си приличат, както мислех. Да, но правният ни екип не е съгласен. Да, и двете вдигат адреналина и те карат да вършиш откачени неща с някой друг. Ще ти го завра в двоеточието. Не. 30% повече. Но ако обичаш някого, ако наистина го обичаш, дори когато се карате, пак сте в един отбор. Вижте, ако искате да откраднете наш писател, гледайте да сте във ваната в това време. Интересно. Мисля, че ще ми трябват повече подробности за това предложение. Знай, че не бива да смесваш бизнеса с удоволствието. Никога. Здравей. Здравей. Как мина денят ти? Има един нов шеф в B&G. Трудно се преговаря. Кучка. А твоят? Има една змия в Харпър Колинс. Опитва да открадне един от най-добрите ни писатели. Дребосък. Искаш ли да го пребия за теб? Не. Искам да се караш само с мен. Край. Режисьор Питър Хъчинс. Сценарист Кристина Менгърт. По романа на Сали Торн. Something about you and the way we fit, like the stars in the night, heat of you on my skin. Hadn't known you for long, but it felt like Участваха Луси Хейл, the second we met, Остин Стоуел, things would change. Everything Деймиан Дауно, Айша Джаксън, would change. Шон Кълън, Don't remember Сакина Джафри и други. is this trouble again. Оператор Ноа Гринбърг. Музика Спенсър Хъчингс. Feel like I do. Ролите озвучиха артистите: Ивет Лазарова, Светлана Смолева, Василка Сугарева, Момчил Степанов, Станислав Димитров. Преводач Силвия Вълкова. Тон режисьор Венелин Николов. Режисьор на дублажа Веселина Стоилова. Адаптация VMS. I never felt this close with somebody, somebody but you. They ask me all the time if you could be the one to make me fall in love, or if I just don't get no hate. That thought don't cross my mind. Yeah, we've been having fun, making out just because. When people talk, I give no hate. I always bring guarantees that you'll be there for me when I need you, 'cause I want you. Hold me down, show me love, make me proud, take a bow. Baby, we can make it if we only worry about the right things, about the right things. We'll be alright, yeah. All we got is us, that's all we need, and we'll be okay as long as we just stay 100, honey. Just stay 100, honey. Just stay 100, honey. Just keep it real with me and I'll be real with you. Ooh, I'll be real with you. Ooh, as long as you just stay 100, honey. Just stay 100, honey. Just stay 100, honey. Just keep it real with me and I'll be real with you. Ooh, I'll be real with you. Ooh. We break up all the time, then we get back again. Some days are better than. Who knows, we might not give no hate. Lucky I know you're mine. I'm yours until the end.
our friends. When people talk, I give no hate. Keep me right, keep your word, even though truth can hurt. We prefer that to lies and know me well, hold me tight. When it's dark, show me light. Baby, we can make it if we only worry about the right things. About the right things. We'll be alright, yeah. All we got is us. That's all we need, and we'll be okay. As long as we just stay 100, honey. Just stay 100, honey. Just stay 100.